Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Днес сме избрали много интересната тема за житейските обрати. Може ли малкото камъче да преобърне колата? Може ли една случайна среща да ни изпрати на върха? Ще ви разкажем истории, които изглеждат невероятни, но ви уверявам, че до една са истински. Днес Малки истории. Желан обрат или обрат по неволя? Какво става, когато попаднем извън комфортната си зона? Аз се изкъпвах, парфюмирах се, обличах се официална рокличка и отивах да копам с мутиката. Какъв цвят би имал животът без обрати? Има една приказка, дето внимавай какво си пожелаваш. И аз си мислях, че искам да съм адвокат. Останете с нас. Представя ви нашия коментатор днес, Орлин Баев, психолог, психотерапевт, на когото сме много благодарни, че отдели от времето си, за да бъде в нашето студио и с деликатните съвети, които финно успява да вкара в разговора, да бъде полезен на вас, нашите зрители. Добре дошъл. Благодаря за хубавите думи. Много се радвам, пак да съм тук. Какво е обрат? Момент, в който волно или неволно живота ни променя своята посока ли? Или може нещо да се допълни към това определение? Неволно е, ако нямаме съзнателност. Волно е, ако сме проследили какво става в нас и сме разбрали, усетили и видяли, че външния живот и промени ни отразяват вътрешния ни живот и промени. Та неволно и заставаме и викаме неволята, като в онази българската приказка за тримата брати неволята. Ако нямаме съзнателност. Това е. Ако имаме съзнателност, е волно. Волно и осъзнато и с радост. В този дух на разсъждение обратите са нещо хубаво. Аз не смятам, че има лоши обрати. Всичко е за добро, за да ни научи. Дори това, което понякога ние от нашите малки позиции наричаме зло, лошо, е за добро. Може би понякога от моментната позиция един обрат ни изглежда добър или лош. Например, печелим от тотото. Да, но колко филми има, направени за тото милионери, които след това провалят живота си. И точно там е било разковничето, в момента, в който са получили големите защото пари. Защото напускат зоната си на комфорт, защото не са готови за тази печалба. Защото ако бяха готови, те щяха да са си я постигнали със собствения си бизнес, с размаха на мисленето си. Но те го нямат този размах и като получат една по-голяма сума, тя дори ги съсипва, дори им разваля животите. И това наистина са проследени истории. Привидно щастлив масло. Обрат. И обратното, да кажем, болест, лоша болест, това видимо е лошо обрат в живота. Но понякога болестта те кара да се извадиш като барон Мюнхаузен от водата. Да, понякога болестта е пътечка, която ни учи през болката да осъзнаем, да свържеме точки в себе си, така че да пуснем нещо по-голямо, да пуснем любовта, смисъла. Аз постоянно работя в моята работа с неврози. Неврози, които са от спектъра на малката психиатрия. Паника, так и депресии, генерализирана тревожност, социална тревожност. И виждам, че това са едни житейски обрати всъщност. Човека е принуден къде волно, къде неволно. И комбинация от тези двете да се промени, да обърне живота си в посока благодарност, доволство и оценяване на малките истории в живота си, в ежедневните си малки и прекрасни мигове, които той започва да вижда. Имаш ли големи обрати в живота си? Би ли споменал поне един? Много са. Мислех да уча за религиовед. Бях в Канада. И тогава една мъдра жена ми каза: теологията е нещо, което е трудно приложимо. Започни психология. Пак ще си прилагаш твоите идеи и твоята визия за живота, но стани психолог. По-е приложно. И ме насочи към тази професия, която мога да кажа, че аз не съм избрал. Тя ме избра. Има тук нещо интересно, това, което казвам във връзка с нашето предаване днес.
обратите, тези, които ни водят към нещо смислено, голямо в живота, те ни избират. Ние не ги избираме, защото в тях ни се налага наистина да напуснем комфортната зона, да отидем в зоната на възможностите, в зоната на смисъла. А там не е лесно, там не е непознато, налага ни се да загубиме контрола. Днес ще видим не една и две такива истории. Започваме с историята на актрисата Александра Василева, която провокирана от COVID-19 открива живота на село и заменя сцената на Народния театър с картофената нива в Искрец. Добре живяхме с тебе, конче мое, но животът за малко ни е даден. Само да извикаш. И днес ще трябва да се разделим, защото очите ти се свършиха, нозете се изтриха. Летеше твоят шал, препускаше душата, а подир тебе аз, едно сърце двуного. Ух, а що му гаснеше деня, заспивахме в тревата, избягали от хората, забравени от Бога. Но вятърът отново рок надува. Не знаехме юзда, не знаехме къмшик какво е. Целувам черният и белек, и белия целувам. Нима ще ме оставиш, конче мое. Да можех бих ти дал от моите години. Звънчета ще ти дам, да бъдеш цялото камбана. Вземи балончето, сърцето му е синьо. Дори часовника ти давам, само да останеш. Ух. Много е странно, когато ти си актьор и ти работиш със собствената си психика, със собствените си емоции, когато е свръх експлоатирано твоето същество, ти по някакъв начин самия се доближаваш до образа, до ролята, която в момента примерно репетираш, а утре вечер ще съм някоя друга, други ден ще съм някоя друга, след това трета, файловете са много и в един момент започваш да губиш себе си. Айде бе, братче бе. Еко. Те са добри. Еби така е. Без изкуство едиторове. Био. Толкос. Зараз. Промяната е въпрос на смелост. Дори. Добре, може би уюта на повечето от нас е да седим в познатото, в капсулата, с която сме свикнали. В тази капсула, в която ни е комфортно, аз включвам тук и себе си. На мен ми е комфортно в театъра. Аз там бягам. Е много. От нещата, които ме биха ме вбесили, побъркали. От ситуацията, от грозното, от мръсното. Покрай кризата, покрай това, че ни затвориха заради вируса, изкарах тук на село около 6 месеца и видях, че също съществува и друг комфорт, в който аз се затворих. Понеже ми спряха седмица преди да излезе една премиера в Народния театър, която сега довършваме, Капитална грешка. И аз бях в такава бойна форма пред премиера, изведнъж на 13-ти ми отрязаха и решихме да дойдем тук и започнах да копая. Първо посадих тази зелени неща, рукола, спанак, марули, лук. Без да ме интересува дали ще произведа нещо или не. Просто исках да посъдя и да видя дали ще поникне. Нали, друго, освен роля, дали мога да направя. Беше много хубаво. Човек свиква с това. Копае си. Много беше смешно, защото сутрин отиваме в гората. Минаваме там 10 километра. И хората, нали, се шугуваха, че се изкъпват, парфюмират се, отиват до магазина. Аз се изкъпвах, парфюмирах се, обличах се официална рокличка и отивах да копам смутиката. Мисля, че мога да остана в едното, когато в театъра съм в свръхнапрежение и проумора. Покрай тежки репетиции, тежки представления. И тогава си казвам, ох, колко завиждам, например, на служба грим. Гримират ми и после няма нужда да излизат на сцената. Няма нужда да минават през това изпитание и през този изпит, нали, това някакси емоционално и психическо натоварване. Но после започва да ми липсва. И през пандемията, така наречена, и през тези 6 месеца, в които аз почти нищо не изиграх, усетих колко много ми липсва, започнах да мисля
за моноспектакли, за стихосбирки, които да запиша. Започнах да уча тук едни стихотворения, които ми харесват. Долипсва ми. Винаги има план Б. Не съм подготвена психически, но винаги е възможно да съществува план Б. Въображението на човека е неизчерпаемо и ти можеш да живееш и в съвсем други неща, не в прагматичното, в парите, в реалното. Аз видях, че може и почти без никакви пари. Видях, че може почти без никакви дрехи. Не е необходимо това претрупване, тая многотия и алчност, да имам и това, да имам и третото, да имам и петото. На мен ми стигаха гледките, дърветата, въздуха. Като си го занеса това нещо в града, почти никакво време не държи, защото директно градът ти влиза много наостро и си леко в културен шок. Но със всичко се свиква. Тая година голям урожай на манатарката. Следващата година, т.е. сега на есен, ще посадя тройно повече картофи, боб и царевица и египетско цвекло. Египетското цвекло специално. Александра открила живота без грим, без стрес, но това е живот без аплодисменти. Какво ще се случи? Дали ще се върне към театъра? Дали ще продължи в посока картофените ниви и Александра, египетското цвекло? Няма да може дълго време да общува само с египетското цвекло. Вижда се, дори от тези една-две минути презентация, която сте направили, че тя има нужда от сцена, жената. Тя ще намери сцена по всякакъв начин и дори в селото да се събере вечер с някои хора тук. Там тя ще намери сцена. Тя има нужда от такава сцена. И нещо важно ми мина през ума, докато наблюдавах тази история. Ние не сме само актьори, психолози, лекари, градинари. Ние сме и това, и това, и това. И през живота ни ние преживяваме промени постоянно. Преди една година започнах школа по психотерапия да обучавам. И един от модулите в тази школа е психотеатъра. Точно, психотеатъра. Аз самия съм бил градинар преди време. И тази история така събуди в мен неща, натисна бутончета. Ние не сме само това или само това. Хора сме. Не сме професиите си. Важното е да следваме тази пътечка вътрешна, която ни води към шаренията, която сме. Не сме само това, не сме само това. Много неща сме. Горе, долу, всичко. Представя ви първият ни гост днес, който е тук, за да разкаже своята история. Обратите в нея не са малко. Преди 30-ина години доктор Огнян Пелов напуснал България и заминал за ЮАР да работи като лекар. Какво общо има с това Канада, кучешкия впряг, индианците Кри, болестта Хоп, наднорменото тегло и прибирането му в България, ще разберем от неговия разказ. Здравейте, добре дошли. Нека се върнем в 1991, когато вие с бременната си съпруга заминавате да търсите щастието другаде. Не съм си търсил щастието, а оцеляването. Защото това беше края на 90-та година, когато магазините бяха празни. Дори и за мен. В малко градче, Бяла Слатина. Даже и за мен нямаше. Толкова беше зле. Така, какъв беше въпрос? Въпросът беше дали това е бил обрат и голяма крачка. Така ли сте го усещали тогава, когато тръгнахте? Ами, то беше, да, естествена крачка. Някой, който не го е страх да среща нови неща в живота си и да се справя с тях. Доколкото това е по силите му. Не беше лесно. Да, беше обрат. От акушерство и гинекология минах към хирургия, което беше всъщност студентската ми мечта. И после имаше други обрати. Те са много. Те са много. Добре, в ЮАР нещата са ви се получили, но вие заминавате за Канада. Това също е обрат. Семейният съвет така реши. Аз така бях получил.
покана от шефа на катедрата по сърдечна хирургия в Тайгербър Хоспитал. Това е университета на Стеленбош, Кейптаун. И просто последната ми спешна сърдечна операция беше впечатлило асистента и той ме предложи съответно на професор. И съответно ми предложиха място да специализирам. Това за чужденец е рядко. Така, обаче, нали, каквото кажа аз, това става вкъщи, особено слушайки жената. Ей, така се получи, че отивах в Канада. От друга страна, се потивах страшно много. Не случайно. Имах три предложения за работа. Избрах най-северното. Това е Yellowknife, северо-западните територии. Защо? Това беше ами, кучешки впрягове. Кучешки впрягове? Детска да. Мечта? Ами, много да. Книги като дете? Първият роман, който прочетох в живота си, аз го прочетох на френски, защото това беше в Тунис. Белия зъб. White Fang. Хо, блан. И явно съм се впечатлил. Тогава съм бил на 10-11 годинки. И така, явно, тук психолога ще намери подходящото обяснение. Така ли е? Това е пътечката, за която говори преди малко Орлин. Да позволяваме на пътечките да ни водят към пъстрото ни аз. Ние понякога не знаем защо нещо ни води на някъде. Някога го искаме от малки. Белия зъб е една и от моите любими книги. И аз лично много обичам, но не съм карал кучешки впрягове. Тоест, ние реализираме нашите мечти по много начини. Можем това да е впрягане на професионалното ни развитие и да впрегнем нашите служители подсъзнателно в някаква цел. Но може и директно да се реализира нещо и това е прекрасно. И как се чувства човек, когато се сбъдва мечтата му? Мечта като тази? Мечтата ми беше да карам един малък впряг из тайгата. И накрая печалях състезания. С по-сериозни впрягове, като например 10 кучета. И то много добри кучета. И то с много голяма конкуренция. Така че човек трябва да не се забива, да не си слага таван на мечтата, според мен. Това е лично мое преживяване. Dream big. Don't cut yourself off. Извинявай, да минем на български. Добре. Да не се ограничаваме в мечтите си, да си слагаме някакъв таван като цел. Понеже може би ще се качиме много над тавана. И това се отнася за всичко и за всички. И може би ще бъде по-интересно. А къде тук се намесват индианците, Кри? Така, едно от любимите ми състезания беше в Крос Лейк, Манитоба, което е резерват на Кри. И станахме приятели с великия вожд, доктор Сидни Гарик, по кучешка линия. Видяхме се на състезание. И когато ходех в Крос Лейк на състезание и отсядах в неговата къща, правили сме си взаимни подаръци. Аз му подарих две много добри кучета. Той ми подари един трофей от рога от лос, който той лично е убил. И така. В книгите индианците изглеждат много мъдри. Каква мъдрост ви подари той? Тук се затруднявам да отговоря. Чудото то не е една. Може би най-съществената, най-значимата е, че човек не трябва да се стреми да бъде модерен, а да си спомня традициите. И че тия традиции, които са устояли в вековете, най-вероятно не са безпочвени, за да успеят да оцелеят. Докато днешната мода не се знае колко дълго ще продължи. Добре, и след всичко това вие се връщате в България. Това защо? Имаше ли друг обрат? Нещо, което ви нуди? Аз не искам да навлизам в политика. Мисля, че не това е темата на предаването. Канада си може и без мен. Определено. Като гледам, още я има на картата и не само на картата. Имат си сега министър-председател Жюстен Трюдо, който единствено днес, което впечатлява хората, е различният цвят на левия и десния чорап. Но имаше ли нещо да впечатли, общо това никой. Ваше решение с неочакваната болест ХОП? Тя не е неочаквана. Така, то не беше само ХОП. Нали, хронична обструктивна белодробна болест.
То беше... Аз тогава бях 240 паунда, което е някъде 110 кила. Или 120, или колко се води там. Така, не можех да дишам. Всичките ми лабораторни изследвания, включително компютърен томограф от главата, включая таза, ми всичко нормално. Кръвните показатели, всичко в норма. Аз се чувствам отвратително. И, да, дихателните ми функции, 47% от това, което ми се полагаше като ръст и като възраст. А това върна ли ви в България? Ами, това, което ме върна в България е, че в един момент отидох при алтернативни колеги, които всъщност ми помогнаха. Живнах. Алтернативни колеги, искате да кажете лекари, които се занимават с алтернативна медицина? Да, точно това. Интересното е, че тази необходимост да се справите с болестта, по-скоро с отслабването, ви е накарал да измислите собствена система за лекуване и отслабване. Тоест, ето тук един обрат, който на пръв поглед изглежда като нещо лошо, но води до нещо добро. И вие сте я развил, доколкото знам. Защо да води до нещо лошо? Аз се чувствам сега много по-добро, отколкото преди 8 години. Това казах, нещо лошо води до нещо добро. Ще води до по-добро, да. И не само аз. И килограмите, вижте сега. Килограмите, те са признак. Излишните килограми са признак, че нещо не е наред. Метаболизъм и... И други неща. Липсъм. Но включително движение. И метаболизъм. Движение няма да има, след като няма желание за движение. То няма живинка. Диетата. Само да ви концентрирам накрая върху тази тема. Бихте ли ни казали вашия извод за обратите? Какъв е живота след като има обрати? По-цветен ли е? По-вълнуващ ли е? Или не е задължително? Да, напротив, много е вълнуващ. Много е цветен. Аз съм изключително благодарен, че успях да се включа в това, което някой нарича Вселената, ми подава като сигнали. И да коригирам курса. Имате предвид, че като лекар бях изключително правоверен. Искате да кажете, че сте вярвал в... Официалната медицина, доказателната медицина, evidence-based medicine, нали, какви изследвания се прави. Дипломата ми работа в университета на Стеленбош беше точно на тема статини. Но вече явно разсъждавате по друг начин. Ами, сега чете алтернативни източници на информация, не само официални. И се оказва, че статините предизвикват или задълбочават втори тип диабет и трети тип диабет. Може да се каже, че това е един от големите обрати в живота ви. Още познат като Алцхаймер. Така че, да, има обрати. Понякога са драматични. Не винаги. Но винаги са интересни. Да. Благодаря ви. След кратка пауза продължаваме с историята на един успешен адвокат, който се отказва от кариерата си и избира съвсем друга посока на себереализация. Следва историята на Венета Дочева, която въпреки завидната си кариера на адвокат, осъзнава, че е сбъркала професията си и позволява на сърцето си да поеме по съвършено нов път. Стръмен, но цветен. Има една приказка, дето внимавай какво си пожелаваш. И аз си мислех, че искам да съм адвокат. И всъщност драмата дойде тогава, когато аз осъзнах, че да съм приказлива, умна не е достатъчно, за да бъда добър адвокат. Моята чувствителност определено не просто ми пречеше, ами тя ми разсипваше здравето. И наистина е много ужасно в един момент да осъзнаеш, че ти си вложил много енергия и сили в дадена посока, а в същото време това хич не е твоето. Аз учих право, завърших право и понастоящен съм член на Софийска адвокатска колегия. Аз дори развих много сполучлива практика като адвокат, но просто не ми се получаваше въобще. Много се напрягах. Много не беше мое. За мен един превратен такъв момент беше, водех едно дело за развод.
И ние бяхме на страната на жената, детето беше под 3 години, а мъжът беше алкохолик, наркомания пребиваше, като имахме медицински за това. И аз отидох при ответната адвокатка и казах, нищо не искаме, искаме само да се разведеме. Нека подпишем едно споразумение и повече по дела да не ходиме. При което тя ме погледна и каза, ма как колега, ние ще се бориме за детето. И от тук на след не стана ясно, че тя просто иска заявяване по заседание да си взима парите и толкова. И това беше момента, в който аз осъзнах, че с това ма въобще не мога да се занимавам. Аз обичам нещата за добро да се разрешават мирно, кротко, с любов. А за да си наистина добър адвокат, ти трябва да обичаш конфликта, а не да се опитваш да го избягваш. Моите детски мечти бяха да бъда художник. Аз от дете най-ранните ми детски спомени са свързани с това как аз рисувам. И на 12-13 години кандидатствах в художествената гимназия, но тогава беше много елитарно да си творец. Аз исках само в Софийската художествена гимназия да кандидатствам и да влезе детето на този или онзи. Аз останах навънка. Много тежко го преживях. Тогава реших, че аз повече с глупости няма да се занимавам и ще си уча. И така влезнах право. Аз 10 години не хванах четка. Радвах си се на природата, въобще не ми минаваше през акъла да рисувам. Но имаше един повратен момент за връщането към рисуването. Родителите ме взеха, искаха да купат картини от възрастен художник, който беше почнал да рисува на 50, преподавател по журналистика. Отивайки там, почнахме с него да си говориме. Родителите ми купиха картини, а той ми подари една картина. И каза, момиче, ти ще превземаш целия свят. По цял свят ще знаят за тебе, ще правиш изложби насякъде, ще видиш. И аз тогава се засмях. В този момент аз ще ставам велик адвокат. Аз уча за адвокат. Прибрах се вкъщи, купих си някакви детски боички. Опитах 1-2 пъти с детски бои, нищо и детска хартия, нищо не мога да направя. Майка ми се върна с професионални материали и вика, само за кеф, само за удоволствие. И аз почнах да рисувам така, все едно не съм спирала. Все едно 10 години с това съм се занимавала. И така започнах вече единствено и само за удоволствие. Не ми е минавало тогава въобще през главата, че аз мога да се издържам с това, че аз мога въобще да наваксам това, което в този момент аз си мислех, че съм пропуснала. Изявите в началото бяха абсолютно хаотични. Познат на майка ми и баща ми каза, че съм станала много добра вече и мога да остава в галерия. Аз оставих галерия и на следващия ден продадох картината. Буквално се едно червено килимче, се едно беше пуснато пред мен и аз като тръгнах да рисувам всичко, за да ми се случва. След като на практика продадох картина на французи и това, съвсем си повярвах и просто нещата тръгваха все повече и повече по посока рисуване. След което се създаде Международното акварелно общество и аз печелих първата си награда на публиката на такъв огромен, с огромно присъствие международен конкурс. По този начин ме научиха всички, защото аз дори не бях чак толкова добра към този момент, но подкрепата на публиката, която имах в България, ми помогна всички да ме забележат. Всички имаме едно чувство в нас, кога нещата са в правилната посока и кога не са. И идеята е да не ни е страх да промениме посоката. Да не казваме, ама аз хвърлих толкова години в тая посока. Нищо, абсолютно нищо не е излишно. Аз много харесвам речта на Стив Джобс, който изрича пред Станфордския университет, в който той казва, че точките в нашия живот можем да ги свържеме само като погледнем отпред-назад. И на практика ние трябва да се отнасяме за всичко, което се случва в живота ни с огромна вяра, че това е за наше добро. Просто не трябва да се страхуваме да променяме посоките. Не трябва да се страхуваме да променяме посоките. Днес Венета Дочева има над 370 000 последователи в социалните мрежи, води обучения по цял свят и е носител на десетки престижни награди. Орлин, какво се случва чисто психически, когато
излезем от комфортната си зона? Имам няколко рисунки на Венета в нас, в дома ми и в кабинета ми също. Няколко. И обожавам нейните рисунки. Какво се случва? Случва се, че влизаме в зоната на смисъла, на възможностите, на това, за което сме дошли в този живот. Но ние постоянно се стремим към комфорта, а не към излизането от него. Защо тогава е толкова полезно да излезем от комфорта? Стремежа към комфорта и прекаления комфорт води до едно застиване в блато. Една река, ако не тече, става на нещо застинало, почва да растат папурите на навиците, на едни миризмички се появяват в това блато, но от мене ме е страх от това и от това да си живее живота и да тека в моя живот и да съм река. Така, не е хубаво да сме в прекалено застинало удобство в живота си. Комфорта не е голямата радост в този живот, това е мит. Ние сме реки, е хубаво да течем към океана на любовта, на себе познанието си. Като става дума за как така от един юрист, който се справя добре, да премине човека в един много успешен рисувач, художник, как става това? Ми много проба, грешка. Учим някога едно, второ, трето образование, работим една професия, втора професия, трета, 115-та професия и си казваме, това не е това. Свързваме точки и като ги видим от напред-назад, както споменахме преди малко, виждаме, че и това е било на място си, да минеме през тази опитност и през тази опитност и през тази опитност, докато в същото време намираме вътрешната си опитност на себе си и това за какво сме дошли. Ние знаем за какво сме дошли. Може би, че само за едно единствено нещо сме дошли, за една единствена професия. Точно така. Това, което ние работиме, то съчетава много неща и това, през което сме минали, то се влива като малките ручейчета, вливащи се в общия ни поток на руслото, в което сме. Много проба грешка и вътрешно себе познание. И тогава знаем какво да правим, защото сме за няколко десетилетия тук само. И е много жалко да, примерно, да имаме талант за художници или за цигулария, да работиме на таблица Excel, примерно. Много е жалко. Да. Точно в тази връзка сега ще ви представя следващия ни гост днес. Това е Таня Величкова, дългогодишен водещ на преди всички в програма Хоризонт на Българското национално радио. Днес учител по програма Заедно в час в столичното 75-то основно училище Тодор Каблешков на клас, състоящ се изцяло от роми. Здравейте! Здравейте! Как се решихте на тази промяна, на този завой в кариерата? Ами, това решение зрееше известно време в мен. Не мога да кажа колко дълго, но всички истории, които бяха разказани преди мен, по някакъв начин показват как човек пристъпва към промяната и аз се разпознах в много от нещата, които бяха казани до тук. Зрееше в мен тази промяна. Няма един определен фактор или случай или причина, която да изведа пред скоби. Бяха комплекс от обстоятелства, но в крайна сметка аз в един момент престанах да се чувствам полезна, въпреки че бях призната в работата си с 25 годишен опит на ефир в Националното радио. Нищо не ме е изгонило оттам. По-скоро имах чувството, че твърде дълго пребивавам в зоната си на комфорт, че въртя на празни обороти, не съм полезна и не се развивам. И все пак е нужна много смелост. Как се справяте в момента? Толкова интензивно научавам нови неща, че нямам много време да мисля как се справям. Интересно ми е. Чувствам се добре. Чувствам се на мястото си. На деца радвам се. Кой клас преподавате? Четвърти клас са в момента моите деца. Втора година съм с тях. Миналата година като нов учител ги поех в трети клас. И всъщност едно от най-важните неща, които се случиха между нас е да създадем чисто човешки много добри взаимоотношения. Аз съм съвсем нова в тази професия. В момента все още уча начална училищна педагогика. Много неща не знам. Но това, че изградихме с тях приятелски взаимоотношения, отношения на доверие, всъщност ми помага в работата. А стигате ли до душата им, според вас, по ваше усещане? Все пак, те са различни от нас. Тази общност има своите специфики. Тази общност има много интересна култура. И едно от нещата, които тези деца имат необходимост да знаят, е да познават добрите образци в своята култура. За съжаление, те не получават това в училище и заедно в час ни учи на това ние да бъдем отворени към
идентичността на децата, с които работим и да им помагаме те да се чувстват добре в кожата си. Защото, за съжаление, едно от нещата, които аз усетих, е, че те понякога не се чувстват добре със своята идентичност, което не е окей за никой човек. Как реагираха близките ви и познатите ви на тази промяна, която направихте сама с живота си? Семейството ме подкрепи. Всички от близкия ми по-широк семейен кръг горещо ме подкрепиха. Колегите ми, широкия ми приятелски кръг прие с любопитство и разбиране това мое решение. Допускам, че не всичко, което са си помислили, са ми казали, защото често срещах просто едно възпитано мълчание срещу себе си, когато казвах в кое училище отивам да работя. И защо, което също е ваш избор, нали така? Което е, да, мой избор. Аз харесах фондация Заедно в час именно заради каузата, а каузата на тази фондация означава, че отиваме в училище, в което е трудно. Липсва ли ви радиото? Липсват ми колегите. Работата в момента не, но това е в момента. Не знам как ще бъде след една година или след половин година. Орлин, много интересно предизвикателство. Да последваш сърцето си, виждам тук. Една кауза, която никак не е лесна, но да почувстваш, че е твоята кауза и да вървиш след нея. Дори да проправиш партина, има тук. Партина, която не е проправена в България. Тези етнически различия и културни разлики в България ги има и има едно противоречие, което не бива да го има. Ето, дамата спомена, да вземеш най-доброто от културата си, от етноса си, като обаче не забравяш, че не си ром, циганин, или българин, или китаец, а си човек. И... да. Но тук това е, което виждаме. Едно последване на съдбата си. Едно не толкова от ум само взето решение, но от душичка. Не знам, това е избор. Аз мисля, че едно от важните неща, които се казаха до тук, е, че промените са хубаво нещо. Няма лоши обрати, съгласна съм напълно. Въпросът е какво е отношението ни към това, което се случва. Дали ние посрещаме с отворено сърце и търсим възможностите, или се оплакваме от всичко, което ни върхлетява или ни се случва. По-добре да се оплакваме. Защото е по-лесно. Не, по-лесно е. Като се оплакваме е по-лесно. Тогава някой друг ни е виновен, а пък иначе ние трябва да поемем отговорност за нашия живот, а това е трудно. Що да го правим? Да, отговорността за решенията е важно нещо, наистина. Да. Таня, много ви благодаря, че споделихте тази красива история. Благодаря и аз. Успех! Благодаря. Ние продължаваме нататък. Любовта на Людмила Кирилова към изтока се заражда в Монголия. Когато е била тинейджърка и където е живяла 3 години заедно със своя баща. Тогава обаче не е и подозирала, че десетилетия по-късно ще открие себе си именно чрез мъдростта на изтока и това коренно ще промени живота ѝ. Как и защо се загърбва успешна 20-годишна кариера в киното? В киното започнах наистина според моите виждания случайно. След това завърших режисура и... понеже моите колеги тогава намериха в мен качества на организатор, решиха да използват тези качества, след което, разбира се, се качих на стълбичката, директор на продукция. В по-късно време вече започнах да работя като продуцент. В един момент станах и директор на игрална студия, т.е. на киноцентъра, който познаваме в този момент. И стигнахме до 2002 година, когато вече настъпи момента, в който аз имах нужда от някаква промяна. Напрежението е много голямо, просто защото се борави, особено когато човек отговаря за материални средства. Напрежението е много голямо. На мен ми се е случвало на ден да трябва да разговарям, макар и по няколко думи, с хора над 500 души. В киното няма работно време. И много често, особено на снимки, се е налагало 14 до 18 часа ангажираност и така 20 години. Общо взето, натовареността от ангажименти е много голяма. И това естествено в един момент рефлектира, защото когато човек няма събота, няма неделя, няма личен живот, защото няма кога. В един момент се стига до една точка, в която човек трябва да спре, за да може да продължи по-нататък. И при мен тази точка дойде 2002 година. Това беше един такъв момент, в който си дадах сметка, че ако аз не спра, просто може би след 5-6 месеца въобще ще трябва да спра.
Аз си дадах сметка тогава, че аз трябва да почина, да, смисъл, да отпусна тялото и психиката поне за един месец. И тогава вече се случи, дори честно казвам, не знам кой около мене спомена, защо не отидеш за един месец в ашрамите, където ще си починеш, където умът ти ще се успокои, за да можеш да продължиш да работиш. И аз казах, това не е лоша идея. Аз до този момент никога не съм мислила, никога не съм имала подобни стремежи да направя подобна стъпка в живота си. Но си дадах сметка, че ако аз не направя нещо за себе си, просто наистина няма да мога да продължа. Аз първо научих за един ашрам в Гърция. Казах, близко ми е, окей, добре. И отидах за кратко и оттам насетне живота ми се обърна. Аз реших, че наистина за този месец аз си дадах сметка, че искам нещо друго. И това нещо друго е търсене на себе си. В момента, в който влезах в ашрама в Гърция, имах чувството, че файловете в ума ми се подредиха. Казано на разбираем език. Престана това напрежение, просто изчезна. В Индия навлезах още по-надълбоко. Започнах да разбирам себе си. Започнах да виждам грешките си, което в нашия живот е малко трудно човек да вижда собствените грешки. Спомням си първите 2 години, аз всяка сутрин си казвах, това не съм аз, не може да съм толкова лош човек. А винаги съм имала претенциите, че разсъждавам, нали, от позиция на доброто, т.е. с добри намерения и чувства към хората. Когато човек остане сам, защото в ашрама няма телевизия, няма радио, телефоните не са препоръчителни, човек остава сам със себе си и започва да излиза цялата същност на човек. В период от 10 години аз повечето време живях на такива места и мога да кажа, че действат, работят. Хората, които бяха около мен, започнаха да уредяват. Смени се изцяло типа хора, с които аз започнах да контактувам. Разбира се, близките са ми близки. Те са си винаги такива, каквито са. Те са близки. А тези, които малко останаха, може би 2-3 души от времето преди ашрама, останаха и до днес мои приятели. За което съм им благодарна, разбира се, защото независимо от това човек дали разбира или не разбира от срещния, просто трябва да приеме неговото решение, според мен. Но си дадах сметка, че това, което съм научила до момента, имам нужда да го приложа на практика. Да, започнах да преподавам йога, но това не беше единственото, което аз исках да направя. Защото хората, които идват да учат йога, по-специално, понеже аз изнасях лекции, тези, които искаха да чуят философията на йога, те бяха някакси подготвени да чуят това, което чуват. Преподавам японско кино, визуални изкуства и религии. Вътрешно човек изпитва и страх, и колебания, и съмнение, но в момента, в който вземе решение, оттам насетне, напротив, само получава. Лесно е да се каже, обаче, ако ни заземяват през това време, докато ние искаме да направим тези промени в живота, ни заземяват 2 деца, възрастни родители, ипотека, евентуално човек живее сам. Е, как стават тези промени? Ашрама е в живота. Хубаво е да отидем на изток, като тази жена е ходила и живяла дълго време по тази линия Шивананда, Сатянанда, Ниранджананда. Видях и учителите, чух мантрите и познавам тази линия, прекрасна линия, йога линия. Но ходим някъде, за да се върнем, за да сме при мъжа, жената, децата в реалния живот, за да привнесем в реалния живот това, което там сме си взели. Да привнесем любовта, да си помагаме, да сме хора. За това ходим. Иначе, ако прекалено много стоим по ашрамите, това е бягство. Хубаво е да ходим понякога, за да се заредим, за да си сверим часовника и компаса на себе, познанието си. Но не и да оставаме там с 20-30 десетки години. Може би на някого и това му е живота, но като цяло
реалният ашарам, това е този живот тук около нас. Работата ни, живота ни, децата ни, в малките неща, да не сме някакви зверове, да се обичаме, да си помагаме, да си познаваме комшиите. Това е реалният ашарам. Така е. Сега ще ви разкажем още вълнуващата история за смелостта на едно момиче, което заминава за ЮАР, без да знае дума английски, а днес, след години, безброй радости и перипети, се връща в България заедно с сина си и съпруга си, които не знаят дума български. Представям ви Кристина Уилмот, която до този момент май не се е поколебала да живее смело. В никакъв случай винаги съм предпочитала да рискувам, за да видя какво е от другата страна. Така имам един авантюристичен дух, който следвам и винаги до сега съдбата ме покровителство. Помните ли какво си мислихте, когато в онзи самолет към Йоханесбург, първия самолет, който сте взели, какво ви очаква там? Какво ще правите? Да, завършила сте консерватория. Бихте могли да правите нещо наистина, но нов свят, нови хора. Знаете ли, когато пътувах от София до Йоханесбург, пътувах с последния самолет на Балкан. Така че това беше доста отдавна. И това беше последния полет. Точно така. И това беше последния полет на Балкан, София, Йоханесбург. Когато стигнах на летище, аз просто в самия самолет си казах: Боже Господи, аз какво всъщност направих? Оставих приятели, семейство, абсолютно всички тук, където познавам, където съм родена. И така тръгнах да следвам сестра ми, която преди това отиде в Йоханесбург. Не знаех дали тя ще ме чака, даже на летището, викам, ако е забравила. Обаче цялото това нещо просто се претопи, когато стигнах на летището и си казах: това е, новия живот е тук. Няма да се обръщам назад. И всъщност така ми даде сили за новата авантюра в моя живот. Страшно ли беше? Първата година, много втората страшно. Година. Да, Африка е просто различен континент, не само различна страна. Значи, цялата природа е съвсем различна. Например, мишките ми се виждаха като котки, котките като кучета, всичко огромно. Паяците са огромни, всичко е страшно. Природата е невероятна, всъщност е прекрасна страна. Аз се обичам като своя родна страна, но е прекрасно. Сега ние ще препускаме през живота ви, за да можем да разкажем за повече обрати. На вас ще ви се струва малко странно, но да, жените се. Така. И имате дъщеря. Така. Но след време се разделяте с съпруга си. Точно така. Това е нов обрат. Да. Искам само да включа. Да, кажете ни как, дали така сте го приела в този момент и след това ще попитаме психолога. Да, аз просто, понеже бях сама в този период, в когато ние се разделихме, и аз бях в дилема дали да се прибера или дали да остана, но в същото време пък си казах: не мога да разделя дъщеря ми от бащата, и понеже бащата е така до този момент е много, грижи се за нас през цялото време, така че аз много така бях благодарна, че можах да остана и всъщност да продължа живота си в Йоханесбург, въпреки раздялата. Съвсем накратичко да направим една ремарка. Развода също е много голям обрат в живота на хората, нали? Голям обрат е и често е голяма травма. Не винаги, разбира се, но е така едно стабилно преживяване на промяна. Няма го този човек и противоречията най-вече при раздялата. Ако има дело и ако има неразбирателство, а това го има най-често, тогава е трудно. Иначе, ако се разделиме с мир, няма проблем. Но това е живота пак е един бял лист напред. Всички планове, всички мечти, всички стремежи, общи, вече не са такива. Човек започва да строи от самото начало всяка своя мечта. Има всякакви характери, всякакви преживявания. Някой с лекота преживява развода. Някой още преди да се раздели, вече си има друг човек и не чака, и вече се е хванал с някой друг. Така че да не катастрофизираме чак толкова. Добре. По-нататък, да, омъжвате се отново. Днес имате син на 11 години, дъщеря ви вече е на 22. Защо решихте да се върнете в България? Поради доста причини. Преди да се върнем в България, ние отидохме в Обединените арабски емирства. След Обединените арабски емирства решихме, че
Трябва вече всички да се съберем заедно като семейство. И хубавото е, че съпругът ми в момента обича България, иска да останем поне за сега. И това беше причината всъщност да сме всички заедно с сестра ми, с племеница ми, с майка ми, с цялото семейство, защото бяхме разделени половин, четвърт век. И заради това решихме най-накрая да се съберем. През цялото време си мислехме, че може да се съберем в друга страна, например в ЮАР или да останем в Обединените арабски емирства. Но в крайна сметка решихме, че България си е нашата страна и искаме, така видяхме позитивната промяна и за сега сме много щастливи. Да, само щях да ви поправя. Не казвайте най-накрая. Казахте най-накрая. Изобщо не се знае още колко обрати ще има и къде ще се озовете. Това е извода ми на мен от днешното предаване. А в кариерата имахте ли обрати? Разбира се. Аз завърших естраден отдел и си мислех, че ще бъда така естрадна певица с като една естрадна звезда. Но в крайна сметка, както споменах, когато отидох в Йоханесбург, аз не говорех изобщо езика и така не разбирах какво ми казваха хората. Чаках интонацията да отида нагоре, значи, че е въпрос и се чудех дали да отговоря да или не. Или ако отиде така в една монотонност и казвам, сигурно това е някаква, иска да каже някакъв разказ или нещо разказва, просто си нямах на представа. Но така се стекоха обстоятелствата, че започнах да работя като учителка по музика и трябваше да науча за една седмица 200 детски песнички, така че това ми помогна страшно много да науча и езика, защото започнах да ги уча и децата. И сега трябва да кажа, че съм много добре с езика и продължавам да си работя във всичките страни, в които съм била. Съм си работила по специалността като учителка по музика, специално сега съм в Монтесори. И в учителка, пак така, системата Монтесори, която е също за, може да се каже, за музиката. И сега се прибрах и пак работя като учителка по музика. Чудесно, доколкото разбрах, усещате съдбата към себе си благосклонна. Да, за момент. Накрая, Орлин, бихме ли могли да се подготвим някак психически за обратите? Има една такава дума. Бели пари за черни дни. Това е само един от вариантите да се подготвим. Но има ли как да се подготвим за всички обрати? Всички опитваме да се подготвим с тези бели пари за черни дни. Все не успяваме и поредния апартамент не ни стига и все сме не готови за обратите. Не е това път. Имаше време, когато работех като моряк и в каютата ми бях с едно момче от Йоханесбург. И той си беше взел в едно бурканче пясък от плажа, от морето там, от Йоханесбург. Да. И той ме прави впечатление как си обича страната, как говори за нея. Така едно радост просто като говореше за там, беше хубаво. Беше бяло, не? Да. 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 Обратите. Докато четох ето това там, цветен ли е животът ни без обратите, и в съзнанието ми възникна мисълта, че обратите могат да бъдат вътрешни, не толкова и само външни. И нека не си ги представяме само като външно случване на неочаквана трудност, за да се готвим за нея. Но вътрешни обрати в възприятието, примерно. Тях можем да ги случим дори съзнателно, да ги осъществим. Тоест има един процес на осъзнатост в тяхната реализация. Възприятие, мислене, чувстване. И тогава сме готови. Като променим това в нас, че намалим страховете си и увеличим любовта и смелостта си. Тогава сме готови и за външните промени. Много благодаря. Така завършва днешното предаване. Обратите са част от живота и колкото по-философски ги приемем, толкова по-лесно ще ни бъде да ходим по тънкото въже, което те опъват пред нас. Ако и в своя живот имате интересни обрати, споделете ги на страницата на Малки истории във Facebook или се свържете с нас, за да заснемем и разкажем вашата история. До следващия петък. Хубав ден!